Здравейте хора, днес продължаваме поредицата на Farming Simulator 20. Хареса видеята, а и в TikTok не да напоследвате ми. Ще се радвам да напоследвате в TikTok. На банята, защото на банята е банята. Който ме гледа, ма знае. Така че доста повече не виждаме с други хора, на който му харесват да ме гледа. И да. Сега влязахме на канала. Пуснем на автопилот. Сега вземем на малко кошче. Ще влезем да сеем. Защото знам, че има доста хора, които ще ми кажат: ма ти трябва да сееш. Познавам всички тук. YouTube, TikTok, всички съм приятели. Отивам да напълня. Хора, връщам се. Бяха изнервили малко, а да. Да, хора, имаме и папагали. Който иска, може да пише в коментарите, ще кача шортс за тях. А сега ли че ще кача шортс за тях? Шортс. Може да кача един цял ден с мен. Който иска, може да пише в коментарите. Мене ми харесва. Мога да го пусна лайк в TikTok, който ще го кажа. Въпреки че съм в YouTube, мога да в TikTok да пусна лайк. Трябва ще го пуснете, защото аз съм на 10 и нямам шампански. Да, хора, връщам се. Да, хора, връщам се. Аз карам кошчето, защото и по-слади. Такова е брънжа на това. И си карам малкото кошченце, защото е брутално. Първо, защото се върна в
Это была буква. Самый класс корона, да? Это комментарий класс. Здесь он Джон Джерра, мой документ, что пост тоже катится авторы. Мама тоже самой, что буквы стасы мыти буквы. Как пластик, ну, стало. Почему разбираться? Неправильно, да не вижу, что это надо не точно углерен, не сидеть такое, коротко подпустить. Это неправильно. Да, если элемент. Наверное, вот 30 минут еще направо. А, да, хорда, очень много портируем якусь на санках. Помогала моя лодка. Я не сказала. Слушай, скоро стырится. А, там. Посмотрите, они... Вот каровые, скоро. Да. Это не помню, не поразмеры, какой букет. Или рисунка. Я помню, букет, или рисунка. Джон Джерри с многим разрезом полный букет. Бондиер, самый букутик, самый букутик. Девушка сват. Бондера 2 Ты хура, айде. Повыше план. Втором это машина край с прям. Какой пак. Докажешь, хочу. А ты видишь, что это? Чао, хура.